Здравейте! В това видео ще ви покажа как бързо и лесно може да инсталирате eSIM карта от handysim.com на вашият iPhone. Влизаме в настройки, след това натискаме мобилна мрежа. Тук имаме опция добави eSIM, натискаме я. Сега тук не е както при Android, няма опция избери от галерия, затова е необходимо да сканираме QR кода, който вече сме получили по имейл от друго устройство. Затова натискаме използвай QR код. Ето го QR кода. Натискаме продължи. Изчакваме SIM картата да се инсталира. Важно е интернет връзката да не се прекъсва по време на тази процедура. Това отнема няколко минутки. Готово. Натискаме тази опция разреши при включване между мобилни данни. Използвай мобилни данни като предпочитана линия. Готово. И след това роуминг данните трябва да са включени задължително.